Добро утро с посвета у нас в 9 сутринта. При обработени близо 99% от протоколите няма разместване в подредата на 6-те партии, които влизат в следващия парламент. ГЕРБ остава първа политическа сила и в коалиция с СДС събира 26,14%. БСП отстъпи второто място на новата формация Има такъв народ. Слави Трифонов събра 17,73% от вота на избирателите, а Левицата постигна най-слабия си резултат на парламентарни избори с 15,2%. ДПС е четвърта политическа сила и за момента събира 10,34%. Демократична България е с 9,52% от гласовете на избирателите. Изправи се, мутри вън, влиза в парламента с 4,74% от вота. На ръбълта 4%-ната бариера с 3,65 се намира ВМРО. Как върви предаването на изборните книжа в Централната избирателна комисия? Сега ще ни каже Милена Кирова. Добро утро! Добро утро от Централната избирателна комисия. Може да се каже, че вече сме на финалната права, като в коридора на ЦИК кипи трескаво оживление, пристигат протоколи от цялата страна. Как върви предаването им и има ли много грешки? Въпрос към Таня Цанева, говорител на ЦИК. Здравейте! Към момента са доставени и обработени протоколите от 13 районни избирателни комисии. Тук искам да кажа, че в това число са и на 23-та, 24-та и 25-та районна избирателна комисия София. От до сега въведените от тези 13 районни избирателни комисии, въпреки опасенията на някои председатели, че ще има много сгрешени протоколи, много грешки, около 30% ще бъде необходимо да се направи анализ на несъответствията по отношение на тези грешки, които има в секционните протоколи. Как се отстраняват грешките? Не бих желала сега да навлизам в подробности, защото това е един процес, възложен на Централната избирателна комисия от Изборния кодекс. След като приемем всички протоколи, тогава ще направим този анализ. Добре, много ви благодаря. Иначе днес и от Обществения съвет към Централната избирателна комисия коментираха грешките, на какво се дължат. Те вижте. Освен, че беше смесено машинното и хартиеното гласуване, не беше обмислено как потоците, които гласуват с машини и с хартиени бюлетини, по някакъв начин да бъдат обособени, така че след това отчетите да бъдат лесни. Стигна се до този комбиниран протокол, който с тази проверка, поправка в закона, аз не виждам как можеше вече на един много скорошен етап да бъде избегнато. Толкова сложно провеждане на този смесен избор, без секционните комисии да имаха възможност да пипнат машините поне седмица по-рано, това беше рисково. Иначе днес до края на деня тук в Централната избирателна комисия се очаква да пристигнат и останалите протоколи от районните избирателни комисии, за да може да бъдат обработени и тези данни и изборните резултати, официалните резултати да бъдат обявени в срок. Благодаря ти, Милена Кирова, с последните новини от Централната избирателна комисия. Политическата отговорност за слабото представяне на левицата на изборите пое изпълнителното бюро на партията, което подаде оставка. Лидерът Корнелия Нинова обаче остана на поста си. Не можем да сме доволни от резултата, коментира вота на българите в студиото на Денят започва Трифон Панчев от изпълнителното бюро на БСП. Той оправда лошото представяне с преливане на гласове в други формации. Според него няма да е отговорност прямо партията, ако в този момент Корнелия Нинова подаде оставка. По думите му, левицата ще подкрепи правителството на промяната, но не може да се самопокани в него. Ние в момента сме в позиция да поставяме условия и да даваме посоката. Българският избирател ни е подредил на мястото, на което се намираме и ние трябва да осъзнаем нашата роля. Да, нашата роля може да е на балансьор, но първо трябва някой да поиска нашата помощ.
ние няма да се самопоканим и няма на всяка цена да се опитваме да участваме в властта. Струпването на хора при приемането на изборните книжа в нощта на вота без спазване на никакви противоепидемични мерки не би трябвало да доведе до рязък скок на заболелите от коронавирус. Мнението е на заместник-председателя на Български лекарски съюз доктор Николай Брънзалов. Според него повечето хора от избирателните комисии би трябвало да са вакцинирани или преболедували COVID. Това са хора с по-високо ниво на имунитета и едва ли ще доведе до по-висока заболеваемост. Така мисля аз. А в крайна сметка, по времето на изборния процес, действително всички мерки противоепидемични, които трябваше да бъдат взети, те бяха взети. И всичко опира до човека. Председателите на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен и на Европейския съвет Шарл Мишел пристигат днес в Анкара за разговори с турския президент Реджеп Тайип Ердоган. Очаква се те да обсъдят положението в източното Средиземноморие и отношенията на Европейския съюз и Турция. На последната си видеоконферентна среща на върха лидерите на 27-те отбелязаха затопляне на отношенията с Анкара. Европейският съюз изрази готовност да сътрудничи с Турция в редица области, като икономиката, справянето с пандемията, климата, борбата с тероризма и визовите въпроси. Се надява да бъде продължено и споразумението за миграцията, по силата на което Анкара е получила 6 милиарда евро от Европейския съюз за спирането на мигрантите и което Турция спря да изпълнява през последната година. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте след секунди и прогнозата за времето с Владимир Ковачев.